стига метър и влезе на вътре. Баща и му разказва риболовните си подвизи. Една така, една така. Оу, с ловки рефлекси зетят предотврати бирен Армагедон. Бащата умилен от устата му излиза. Браво, мъжки! Страхотен е, браво. Е, това е. Издържа теста на тъста. А пък Каменица преминава 200-те проверки на качеството, които правят нашите пивовари. Каменица? Е, това е! Абе, ние бира, няма ли пием в тази реклама?